Ти за мача днес? Убедителна победа? Ами да, наистина. И играта беше на ниво, но ние се готвихме много сериозно за отбор на Черноморец. Победихме ги 2 пъти досега. През сезона доста трудно. И матча в Плевен и матча в Бургас бяха много тежки и драматични. Готвихме се много сериозно за тях. И най-важното, че по времето, като бяхме повели сега такава комфортна преднина, не се отпуснахме и играхме до последно. И това иска да гледа публиката. Днес видяхме в игра всички млади играчи от Пейката. Ти доволен ли си от тях, от показаното от тях? Страшно съм доволен от всички млади играчи и от малкия Дани. Днес му беше дебютния кош в НБЛ. Дени също се включи много силно, а за Секу перфектно просто. Думите са малко. Перфектно, думите са малко, да. Следващия матч какво очакваш? Следващия матч много тежко гостуване във Варна и борбата за 5-то място. Добре, мерси.